Добре, само малък анонс, който касае всички, след презентацията на Светомир Балевски, който следва след минутка, може би, даже няма и толкова. Ще има кратка кафе пауза отвън, в ляво, така че да може да си отпочините малко от тази информация, която поехте. Само да кажа още няколко думи. В интерес на истината чухте всички присъстващи това, което помоли господин министър Божанов. Ако някой от вас желая да участва в тази специализирана група, която евентуално ще отговори на киберинцидент, ще подпомогне държавната администрация по отговор на киберинцидент, моля да изпрати своето много кратко резюме, т.е. кратко описание на това какви са му възможностите и желанието, разбира се, да е потвърдено на contact@bsides.bg. Те ще бъдат предадени без никаква филтрация на министър Божанов, обещавам ви, за да може той да си подбере съответно таск форс, с който ще извършва подобна дейност. Окей? Давам думата на господин Балевски. Hello, здравейте, предполагам, че се чуваме. Сега ще направим една кратка презентация за какво е това DevSecOps, Famous Buzzwords, етики истории. Основно си говорим за някакви неща, които са Buzzwords. Си извина на хората, които част от тях може би са гледали тия неща, 5-6 човека, които сме си говорили преди за тия работи, но днес ще го направим малко по-информативно, няма да говорим нищо сложно, абсолютно нищо, което не се знае, но е хубаво да се изчистят добрите, да се изчистят ни доста голям процент бъсвърди. И това е идеята на презентацията. Добре, супер. Сега здравейте отново, казвам се Светломир, може ми казвате Свет. Повечето го правят това, особено англоговорящите, защото им е трудно, ако ви трябвам за нещо, има контакти тук, ще оставим презентация, след това ще дойдат при вас. Както казах, занимавам се, да кажем, около 8 години съм в IT, 4 години се занимавам с security, в момента работя като DevSecOps инженер в една израелска фирма, Natural Intelligence се казва. Там отговарям за част от нещата, които ще си говорим на тази презентация. Първо си говорим какво е DevOps. Famous buzzword, съмнявам се, че има някой в залата, който не знае какво е DevOps, не е чувал за това нещо. Безкрайно модерно, много хубаво работи, така нататък, така нататък, така нататък. Но съм дължен да го направим това нещо. Това е философия, най-малкото, не е някаква точна наука и точно сетна тук въщо, което да, събира в едно нещо софтуера, софтуер девелопмента и общността. Много е хубаво, има обратни връзки, е такива историки, всичко става автоматизирано и всичко става с така наречените buzzwords. Както казахме, тази лексика основно си говорим за тия много, много известни buzzwords, може би известни, ако има DevOps инженери, които са чисти DevOps, много повече от мене знаят и разработват решения, но в общини какво е Continuous Integration, какво е Continuous Delivery, какво е Pipeline, Continuous Integration, всеки път, когато има промяна в кода, когато се пушне към репото, всичко автоматично се билдва, тества, ако всички билдове минават, то отива Continuous Delivery на, на тестови среди, на Staging среди, след това отиваме на Production среди. Тук нищо, което не се прави почти навсякъде вече в днешно време. Какво е пайплайн? След практики, които заедно девелоперите и опс хората имплементират, за да билдват, тестват, деплойват бързо, лесно, удобно, без никакви проблеми. Всичко това е много хубаво, ама тук security няма. В смисъл, няма никъде споменато какво е това security, как точно слагаме security вътре, какво точно правим. Окей. Сега, какво е DevSecOps? Или поне едно от разбирането за какво е това DevSecOps, защото аз вече се занимавам няколко години с тази работа и съм чул една камара, други варианти, една камара, други трактовки на какво е това DevSecOps, как слагаме security в DevOps и така нататък и така нататък. Това е, интегрираме security на всяка фаза на software development lifecycle-а, от initial дизайна до тестовете. Като една от основните идеи, нещо, което мисля, че имаше още една лекция малко по-късно през деня, е, че всичко трябва да бъде шифнато възможно най-много наляво. Какво значи това? Това означава, че проблемите, които намираме при development фазата, security проблемите се решават изключително лесно и бързо. Проблемите, които намираме след като нещата са в production и дойде един pen tester при вас, или както се говори при малко bug bounty hunter и каже, ей, това го имате като проблем, решението на тия проблеми обикновено означава и евентуално, че може вече да сте хакнати, означава много време, много нерви, даунтайм, хора работещи по 24 часа,
по нощите, ако някой не му се е случва, много е забавно 10 часа започне да работи, защото някой бък баунти хънтър ти е пратил на имейл в 10 часа вечерта, нали, защото пича си работи примерно от Америка и ти праща имейл, ейте тук вие сте хакнати, при което в 10 часа вечерта в петък събирате целият екип, хора стоят по клавиатурите, не се знае какво точно се е случило и се прибирате в неделя сутринта, примерно. Ако си работите от къщи, директно си лягате да спите, нали, все тая. Не е много приятно и изключително скъпо. Е, заради това част от идеите на DevSecOps-а и на модерното Application Security да намираме промените възможно най-рано. Решенията са безумно, порядъци по-ефтини, опасността е non-existent, буквално. Сега, какви са основните проблеми, които идват от DevOps-а като цяло? Защото, waterfall, релизи, имаме време за тестове на теория, релизваме веднъж месечно, веднъж годишно, виждал съм релизи, които се случат веднъж на 2 години. И при DevOps поне на теория такива неща не би трябвало да се случват. Ако всичко е направено с Continuous Deployment и Continuous Integration и нещата могат да... Днеска се пушва се, минават тестовете, билдва се, минава продукшен, минава стейджинг и малко по-късно вече на продукшен. В 2020 година, за съжаление, нямам по-нови данни, защото Amazon не са си ги изкарали, но са деплойнали 23 000 пъти на ден, което означава, че са имали един деплой на всяка една цяло и 3 секунди, лично си направих труда да го изчисля. Е едно огромно количество промени, които няма как да хванем по традиционните методи. И просто няма. И няма релиз, няма нищо. Това е един от основните проблеми, които имаме тук. Нямаме чист дизайн. Няма го момента, в който solution архитекта сяда, или сяда там айде не solution архитекта, ми софтуерни архитекти, или сядат 50 човека архитекти, правят, струват и накрая изплюват нещо и делата почват да кодат и след 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца има релиз, през това време този дизайн е минал и хората са го погледнали, трета анализи, мислили са, стрували са, правили се и накрая се оказа, че всичко не са видяли повече проблеми. Това нещо тук го нямаме, това е от другите проблеми. Fail early, fail fast. Много модерно, всичко трябва да е, да мога да бъде throw away. Всичко много хубаво, ако то код всъщност ще бъде throw away, за какво ние да го тестваме за security? Шанса, че това нещо ще бъде изфърлено в кофата, но е голям. И за какво да си правим труда да го тестваме, да го копираме лицензии за тестовите тулове, да се интегрират някакви неща, като това нещо ще бъде изфърлено в един момент. И най-другият основен проблем, който идва пак от DevOps, е това. Не винаги тия неща са проблем, но просто нещата, които трябва да имаме преди, това са микросървисите. Всичко много хубаво, и малки микросървисчета, които си говорят едно с друго, което не е чак такъв проблем, но проблем е, че атака сървиса на практика, тъй като всичките микросървиси си говорят по един или друг начин, атака сървиса, т.е. нещата, които нападат, които могат да бъдат нападнати, стават много, много, много повече. Та, това са основните челенджите. Те не са проблеми, това са неща, които идват от шифта на технологиите. Технологиите се изместват, почваме да правим нови неща и трябва да ги решаваме. Както споменах, това нямаме лазърче тук май, се тая. Как изглеждат нещата в waterfall-а, както казах и на предния слайд, requirement анализи, дизайн, пак кодинг, пак тестинг, пак харденинг, пак накрая отиваме в продъкшън. И виждал съм буквално проекти, за които това нещо отнема години. И съм участвал в такива проекти, отнема години, хората правят много сложни неща поред тях и не мога да ги пусна. Стандартно се опитваха да минат към DevOps модели. DevOps моделите изглеждат горе-долу от тук. И как трябва да инкорпорираме security-то всъщност? Идеята на така наречената Continuous Security е точно като на Continuous Delivery. Навсякъде в security, във всяка област. Започваме с security. Когато работим, работим с security in mind. Работим с security практиките, които ще си говорим днес. Тези неща се инкорпорират от самото начало. Защото, както виждате там горе в класическия waterfall, тия неща ставаме hardening, testing, оттам насетне вече имаме security. Горе-долу на половината от пътя, когато много от нещата вече са направени. Реално, когато сме направили целият код за девелоперите, ако не сте били в такава ситуация, аз съм бил в ситуация на девелопер, му се дава, му казвам и това не изплюха тестовете, потвърждавам, че това нещо трябва да се фиксне, човека отива и го фиксва два дни, защото той го е писал неговия колега преди 3 месеца. Човека му трябва първа време да се ориентира, ама то тук е намерил някакъв проблем, ама това нещо трябва да бъде фикснато в кода, ама това го е писал Пешо, пак той Пешо вече не работи по проекта или не работи в компанията или направил никаква документация, нямам никаква идея какво прави това. Но човека му отнема 2 дни да фиксне нещо, което може да се фиксне за половин час, ако това нещо е открито на време. Всъщност това е идеята на шифлета. И едно, че когато нещата са хванати преди продъкшн, са хванати всички security-шата, вие може да фиксате преди да е настъпил проблема. И второ, решаването им е порядъци наистина по-бързо. Което означава по-малко време, по-малко нерви, по-малко пари. Защото труда на тия хора е пари. Релизи се те не са релизи, но забавя се по обещаните функционалности, защото сме хванали нещата много, много късно.
Та това е основната идея на то така наречения shift left, който е another buzzword тук. Хубаво всичко. Това е много хубаво звучи на картинка, аз ви обяснявам някакви неща. Но и на теория всички сме много съгласни, но как става това нещо? Как да го направим? Тук съм нахвърлял някакви идеи, и не са пълни идеи, не са разписано нищо, ами просто някои идеи, тъй като времевете constraint, така да кажем, са сравнително късички, няма да можем да фанем абсолютно всичко днеска. Тоест, в смисъл хората правят курсове по тази тема и те са доста, и то доста по-кадърни хора от мен, които занимават доста по-отдавна, но днес ще нахвърлим основните неща. Security by default, фреймворци, темплейти, всичко, което можете да ползвате и да реюзвате, най-вече от всичко, най-вече девелоперите да реюзват нещо, което вече е секюр, ползвайте го, защото всичките тия фреймворци, темплейти и така нататък, и те са създадени от хора, които са сблъскали с тия работи с години наред, и шанса да са по-добри в тия неща е много по-голям. Не се опитвайте да преоткривате нова, преоткривате топлата вода. Лично аз съм виждал и буквално върнати неща с от ръчно security code review, на който code reviewer е написал, ти си сам си правил encryption-а, сам си имплементирал алгоритъма. От него ти е безумно много време, но пък за сметка на това с грам не съм сигурен, че това нещо е secure. И това е една от идеите на secure by default. И да не се случат такива работи. Security е self-service. Съжалявам, че не се вижда много добре текста, защото е на бял фон, но все тая. Security engineer не трябва да бъде блокър. В класическия waterfall, в другите процеси, които сме виждали, security инженерите, малко или много, за съжаление, сме блокъри. Блокирай тук, докато аз намеря време да го погледна, ти нищо няма да правиш, защото мога да не е секюр. Еми, за съжаление или не, в 21 век нещата не работят баш така. Ние, DevSecOps инженерите, security инженерите, security хора сме ти, които трябва да работим с development тимовете, за да могат да си свършат работата колкото може по-лесно. И една малка врътка, която девелоперите са много технически хора. В смисъл, повечето от тях са супер заинтересовани от security, които аз съм срещнал, и всъщност знаят какво правят. Просто трябва да намерим един общ език с тях, защото не знам колко от хората тук са били, но аз пак бил съм в ситуация с security. То е така инкорпорирано, waterfall проект, like проекти, спираме тук, чакаме security инженера да каже, че всичко е secure. Спираме всичко да правим и 20 човека чакаме security инженера. Това в DevSecOps, DevOps нещата просто няма как да работи. Затова security е self-service. Не блокираме девелопмените, предоставяме им тулове, правим нещата възможно най-лесни за тях, за да може на практика накрая нашата цел да е обща. Infrastructure as code. Infrastructure as code, предполагам всички знаете какво е, пишете някакви темплейти, дали ще са Terraform, дали ще са CloudFormation, какво ще е това нещо, и това нещо се изплюва към съответния клауд или като там с каквото точно работите. Това все пак е код. Тук си говорим за Application Security, за DevSecOps, Infrastructure as code мина същите проверки, които мина и Security кода, който пишат девелоперите. Има си тулчета за целта и днеска няма да си говорим за точните марки на тулето, но ако някому е интересно, може да си говорим, после имате имейли или може да се намерим да си говорим, просто идеята на презентацията не е такава. Но Infrastructure as code също минава първо нашите security тестове и второ, то ни помага, за да постигнем нещата secure, не да се налага някой да минава и да имплементира ръчно, пак security групи, пак това нещо е отворено ли към света, няма ли да е отворено към света, пишете си инфраструктура с кода, минават си го през security тестинга и знаете, че горе-долу поне сте на доста по-ниво по-защитени, отделно, че е по-бързо. Small incremental changes, това всъщност е нещо, което идва от DevOps, от Agile, айде. Нещата са малки, промените са малки, шанса да се омаже нещо, да се омаже голямо security vulnerability, да се появи в един голям релиз, който не е доста неща са навързани покрай него и да не бъде хванат от никой, всъщност е по-голям. Това е едно от бенефитите, които идвам от Agile, когато нещата са промените са малки, шанса да се опитате да вкарате вътре и успешно и без да искате, разбира се, нещо с CVSS скоро 10, доста по-малко. High speed of delivery. Всъщност, много от нещата, които имаме, като DevOps неща, като апликейшените се променят ден на ден, реално движеща се картинка се оцелва по-бързо. Това не е нещо, което ние правим нещо, а нещо, което всъщност идва на готово точно от DevOps и от Agile. Реално имаме така наречения honeymoon. Потенциалните атакери, за да могат да направят нещо срещу вашата инфраструктура, срещу вашата апликация, обикновено трябва време. И трябва да видят как се случва там, реконанс, тия неща отнемат време.
а всъщност high speed of delivery-те на DevOps от това поне ни пази. И от една страна е много трудно, защото ние трябва да се инкорпорираме security практиките, всичките процеси и практики трябва да бъдат със скоростта на DevOps-а. Но пък от друга страна това е много, това е предимство за нас, защото на атакарите също им трябва време. Тоест малко или много това е едно... Хем е предимство, хем е недостатък. В двата случая е просто нещо, с което трябва да свикнем. Окей. Сега ще си говорим как се имплементира security в Continuous Integration, Continuous Delivery, що съм написал само Continuous Delivery. Друг въпрос. Или как се случват нещата. Успявате ли да видите всъщност тази картинка, която съм нарисувал? Вижда ли се? Не много добре. Сори. Мисля, че нямам вариант за Zoom, така че ще трябва да си говорим. Това случайно има ли показалка лазерна към него или няма? Няма. Окей. Ще се опитам да го обясня, после ще получите презентацията. То не е нещо толкова безумно сложно или толкова безумно ново за повечето хора. Или поне би трябвало да е ясно, но аз ще обяснявам горе какво случва. Преди commit. Това е когато девелопера всъщност пише код. Реално преди изобщо този код да е commitнат. Какви security мерки можем да инкорпорираме тук? Thread Modeling Iterative. Знаете ли какво е Thread Modeling? Добре, доста хора знаят. Супер. И няма да се пускам, имам отделен слайд за Thread Modeling. Thread Modeling е варианта да се, как се казва, мислете като атакери. Как точно може да бъде на теория архитектурно хакнато вашето приложение, казано най-елементарно. Тия неща се случват итеративно, тъй като промените, както казахме преди малко, са малки. На практика този процес не изисква толкова много време, колкото изисква в waterfall-а. Просто защото като ви плеснат един дизайн, който е 20 диаграми, нали, съвсем различно от колко да ви кажете, ейте тук, нали, сменяваме connection с базата данни, или ейте тук, вкарваме ново view, нали. Нещата тук са сравнително простички, просто се прави итеративно, нали. Не е необходимо да преоткриете топлата вода всеки път. Common sense. SAS Software Composition Analysis Integrated into IDE. Ще си имаме отделно слайдче какво значи тия други buzzword-и, но като цяло това са статични скенове. Тия неща могат да случват на ниво още IDE. И когато IDE-то каже, не вкарвай role query, не вкарвай role SQL query към базата, моля се. Тия неща се случват още на това ниво. Може да бъдат хванати много голяма част от проблемите, още инкорпорирати в pre-commit фазата. Security Code Reviews. Security Code Reviews по принцип могат да се правят тук, заедно с когато не сте сигурни. И това може да се случва и на по-висока нива. Може да се случва, когато вече се пушне кода, но е хубаво да имат хората достъп до security инженерите. Да се знае кой може да помогне. Защото пак от практиката случва ми се да правим нови неща с един колега, който трябваше обяснение, ако трябваше прочете RFC-тата и за да му смели какво трябва да напише. И съответно заедно с него, защото пак към девелоперите са технически лица, някой път някои хората ги подценяват, но те всъщност са не по-малко технически от security инженерите, някой път доста повече. Заедно с него сме с въпросния колега, работехме и точно смеляхме RFC-тата, така че той да може да си ги напише в софтуера. Това се случва още докато пише. И security инженери или така наречени security чемпиони. Хубаво да има такива в екипите. Ако имате повече от 3-4 екипа, е много хубаво да има един, който поне един човек, който да разбира, но обикновено това е по-синьор девелопер, който може да помогне с security на ниво на другите девелопери. Много хубаво се получава, ако това е някой човек, който е наистина day-to-day девелопер, но просто по-синьор, има желание да се занимава, има доста такива хора, много добре работи. След като сме къмитнали, какви са другите неща, които можем да сложим? До тук нещата бяха малко или много ръчни. Тук насетне вече сме къмитнали, всичко трябва да може да се движи от Continuous Integration, Jenkins сервера или каквото там ползвате. Software Composition Analysis. SAST, казахме тия неща, си имаме отделен слайд, ще видите какво представляват. Това са автоматични статични тулове, security unit тестове, security тестове, ако такива съществуват. И някои от нещата могат да бъдат тествани автоматизирано. Ще направя вметка нещо, което ще го повторя. Това, идеята на цялото процес е да изкараме secure software. Не да замениме penetration тестерите. Това, че имаме такива процеси, не означава, че нямаме penetration тестер, но ако penetration тестера дойде при вас и каже, тук намерих SQL injection или някъде успявам да се логна с admin, тотално сте загубили времето на penetration тестера. А това време струва пари и може да се използват за доста по-смислени неща от неща, които реално трябва да мога да хванете. По тия
по това нещо, което ви показвам, идеята е да се хванат не 100% от нещата, но всичките low-hanging fruits. И всичките неща, които могат да бъдат хванати, да бъдат хванати без да се налага човешка намеса. Защото и в крайна сметка накарайте penetration тесторите да работят за платата. Бинарките е хубаво да се подписват. След това вече сме ейте тук. Не знам доколко добре се вижда. Сложна работа. Сега първата беше прекъмита, първото квадратче. Второто квадратче Continuous Integration. Нещата са отишли в байнарито. Минаваме на фаза Acceptance Testing. Първото, четиригълниче ромче. Какво може да се случва тук? Какво правим? Target Dust. Ще си има още едно слайдче какво е това Dust. Може би това трябваше да го изнеса накрая, но това е динамичен тест. Таргетът е защото реално Dust е много бавен процес. В повечето чисти Dust тулчета, които реално те какво правят, мимикрират Penetration Tester. Нали, тези неща стават бавничко, но автоматизирано можем да сложим Target Dust. Smoke тестове с Security. IaaS тестове. Това ще го говорим това отново отделен тул. Тук можем да сложим тестовете за IaaS. Това е фазата, в която се тестват, фазата, в която работите от Automation QA-те. Вече. Manual Pen Test, Fuzzing и по-детайлен SAST също могат да бъдат сложени в тази фаза, но тези неща се правят out of band. Какво значи out of band? Тези неща не са част от пайплайна. Не чакате пайплайна, за да мине DAST теста, който може да отнеме или фъзинга, който може да отнеме дни, или manual pen тестера да каже цък, минай нататък. Тези неща се правят на определено време. Тя са ръчни сравнително процеси, затова е, но се инкорпорират пак на тази фаза, вече след като има нещо по-готово. Реално по-скъпите времеемки тестове се правят накрая, в начало се правят по-лесните, за да можем да фелнем бързо. Не да започнете с manual pen тест на нещо, което още не е минало в другите фази на нещата, затова тези неща са изтеглини назад. И вече production, там имаме стандартните runtime defense, web application firewall, RASP-ове, real-time application security protection, имам отделен слайд за него, защото е по-непознат buzzword. Bug bounty-та, всичко това се случва вече, когато нещата са в production. Всъщност, това как смея? Добре, грешен бутон. Сега, до сега си говорим за някакви неща, къде се слагат, къде са такова. Та ще ви оставя тази презентация, къде ще имате, ако нещо не е станало ясно. И те са, пак казвам, идеята тук е да сетнем един бейслайн, да си говорим за базови неща. Реално нищо сложно, но това са well-known tool-овете. SAST и DAST. SAST Statician Application Testing, един линтер, който минава през вашия код и казва тук има проблем, тук няма проблем. Това са нещо, което най-много се ползва реално, най-лесно се ползва, може да си го сложите в Jenkins или в другите тулчета, които ползвате, може да си го сложите в SCM-а, в Git, в GitHub, в GitLab, има си GitHub, си имат собствена система, която работи и проверява, GitLab предполагам имат тяхна, може да ползвате външни, вътрешни тулове, все тая. Това е нещо, което най-често се прави. Се ползва SAST, реално минава един линтер през вашия код, той си знае, нали, когато види Raw SQL Query, казва тук има проблем, когато види, примерно, Hard-coded credential, тук има проблем, тук има проблем, тук има проблем. Това е най-лесният тул за използване, най-лесно се работи с него. Може да си го ползвате, както ви казах, има варианти за идето, които са по-малко неща проверяват. След тия проверки може да си ги пушнете. Обикновено commercial софтуерите идват с варианти, които са и за идето, и които може да сложите в continuous integration или директно в GitHub или в Git, което ползват там. Но те са, дават най-много false positive реално. Бързички са, сравнително, лесни за работа, много false positive, дават ви много директна информация. На този ред в кода има проблем, отиди го фиксни. Не могат да насложат сложни проблеми. По-трудно се правят с сложните проблеми, по-трудно се правят с неща, които се натрупват, по-трудно ви дават информация за неща, които се натрупват, изискват някаква ръчна работа също. DAST-а на практика е Application Dynamic Application Security Testing или динамично тестване. Той мимикрира Penetration Tester. Той се опитва да на практика да направи това, което би направил човек. Естествено, доста по-неуспешно за него, но трябва апликацията да ви е вече билдната и деплойната на тест, на стейдж, на продукшен. На продукшен не го ползвайте. В смисъл има голям шанс да крашнат доста неща. Но ако го ползвате, се ползва основно на стейджинг. И на тестинг няма false positive по дефиниция. Реално
каквото имат апликацията, ако намери нещо, това обикновено всъщност не е false positive, това наистина е проблем. Проблемът е, че реалният резултат от DAST обикновено е, ей, тук като направя, ей, тази заявка, се случва и това нещо, което за и няма ред на кода, няма нищо, трябва да самички да отидете да влезете, да го намерите в кода и девелоперите влизат в кода, те се занимават с това нещо. Но да, много хубави тулове, сравнително скъпи, трудно се инкорпорират в CI/CD пайплайна, често пъти се правят примерно out of band веднъж седмично, веднъж месечно, по същия начин, по който правите сменял пентеста. Има и по-light тулчета, примерно има free тулчета тип ZAP, ако някой е работил с ZAP, ZAP може да си го сложите реално за 15 минути да мине на всеки билд. Но да подкарате commercial DAST tool за 15 минути просто няма да стане. Нали? Тия неща често пъти отнемат дни. Но те не е задължително и да са тулове, реално. Примерно, аз правя заявка към базата данни, която се е депойнала преди 10 секунди с админ, и ако това нещо не фелне, това си е пак DAST тест. Нали, дали сте го написали вие ръчно или сте го взели от готов тул, и крайният резултат е един и същ, така че част нещата по-лесните неща може и не е задължително да имате собствени тулове, но е хубаво да знаете какво правите. Това нещо е толкова трудно с крова. Добре. Software Composition Analysis. Software Composition Analysis гледа за на най-модерното нещо. Тулче, което сканира за on vulnerability dependency-та. И да питам ли колко хора стояха по нощите, като излезе Spring for Shell? Или... Защото аз лично стоях до по нощите, не? И имахме си Software Composition Analysis, който не, изплю къде какви версии имаме на Spring и доста неща се бяха доста по-лесни, но реално идеята на Software Composition Analysis е да гледа за проблеми за non-vulnerability в dependency-та. Тук, за разлика от другите, той не намира нищо. Software Composition Analysis отива, дърпа листа от dependency-та и проверява спрямо неговата си база от данни. Тук ползваме Log4j version, не знам си коя беше вече, и имаш проблем за... имаш потенциален проблем, фиксни си го. По-модерните commercial tool-четата могат направо да отварят pull request-и, което е изключително удобно и няма да се спираме на много тулове. Отново може да бъдат инкорпорирани на много места, включително в Git. Дори в GitHub си има техници, плагини мога ползвате чужди, но на практика там е прекрасно място да ги инкорпорирате тия неща. Или в IDE-то. Пак казвам, тия неща могат да се сложат по-лайт версиите, могат да се сложат в IDE-то. Обикновено тези в IDE-то проверяват за директни зависимости, за зависимости надолу рекурсивно проверяват малко по-сложните тулчета. Но е доста лесно, пак казвам, тия неща трябва да се случват възможно най-рано. Защото за един от вашите девелопери е много по-лесно да смени версията на Log4j, на Log4j, там както беше библиотеката, когато девелопва, отколкото когато това нещо вече е в продъкшен. Или дори на тестинг. Поради тази причина пак към всичко трябва да се измества наляво и това е един от начините да го постигнете. Тулчетата, поне тези, които сте си дали парите, ако си давате парите такива тулчета, гледайте поне да могат да отварят автоматично pull request-и. Те повечето могат и на практика от вас се изисква често пъти само да акцепнете pull request-а. Ако всичко е настроено правилно, няма да имате абсолютно никакви проблеми и е много хубаво. Много хубава практика да ползвате някакви. Дали open source, дали commercial, зависи какъв бюджет имате. IAST, RASP, сега. Това го споменах, това е едно от... Съжалявам, шрифта може би малко трудно се вижда. IAST е едно от най-добрите идеи на теория. Лично аз съм работил с IAST само за тестови. Не съм им работил фулбол на IAST. Но едно от най-новите неща от 3-4-5 години вече го има на пазара. Не съм виждал обаче фри алтернатива. Как работи IAST? IAST на практика се ползва или в комбинация с динамично тестване, или вместо динамично тестване. Той работи вътре във вашата апликация. На практика следи трафика между различните компоненти на апликацията и по този начин гледа за known attack pattern вътре в трафик, който е вътре във вашата апликация. За да съответно вътре нямате, или поне имате много по-малко false positive и реално хваща почти всичко. Са вендорите клеймат това, 100% абсолютно всичко, аз POP10, не знам си какво си, не знам си, що си.
Това го взимаме with a grain of salt, но реално IaaS-та би трябвало да може да хване най-много проблеми на теория, че и на практика. Много добре работещи системи, проблемите с при тях обаче са няколко. Тъй като това нещо трябва да бъде инкорпорирано в вашата апликация, вътре това нещо, всяка апликация се инструментира, реално се вкарват агентите на IaaS или на RASP, защото те са двете са горе-долу идентично работят, вътре във вашата апликация, което е индивидуално за всяка апликация, не се поддържат всички фреймворци, не са, Java и Spring сигурно се поддържат, ама не всичко може да се поддържа по нестандартни фреймворци, езици не се поддържат, много е много добре работи, но пък за сметка на това е много трудно за инструментиране, изисква намеса. Не, че е трудно, нали? Смисъл, обикновено се налага да вкарате някакъв код, докер файл или нещо такова. Не, не е безумно сложно, но изисква човешка намеса доста по-голяма, отколкото на другите тулове. Но пак казвам, аз какво правя? Гледа, примерно, фронтенд, бекенд, база, гледа на всички нива трафика вътре и следи за known паттерни. Трябва да му бъде генериран трафик. Реално IaaS-та не е shoot and forget, ами трябва някой да генерира трафик към апликация. Това ще бъдат или вашите Automation QA техните тестове, или Manual QA-те дори, или ще бъдат, може да се ползват Dust Tool за целта, за да си го автоматизирате напълно. Това са може би най-скъпите решения, които съм виждал. Много хора клеймват, че работят добре. И сравняването на как работят тулове, добре, зле, какво намират, тема на тотално друга лекция, аз също не съм сигурен, че имам отговора за себе си, как можем да сравним два тула, или пък два вида тулове. Затова съм ви ги показал и всичките. Има вариант вместо IaaS да се ползва така наречения RASP. То е същото, само че за real-time protection. Ако нещо не е намерено и види, примерно, трафик, който включва drop table от базата, спира, дига аларма. И сега вече вие трябва да си видите дали тия неща всъщност за вас са атака или не. И е... Не, пак казвам, колкото по-рано хванете проблемите, толкова по-добре, всичко друго са кръпки. Да, аз съм описал в позитив и негатив, но добре, хубаво да си знам презентацията по-добре. Въпреки, че я писах с нощи. Сега позитивите, пак ги казвам, малко false позитиви, много true позитиви. Сравнително лесно идентифицират проблемите, поне сравнение с дастовете. Ако се инструментира една апликация, има вариант, имаше, но това пак отиваме на вендор неща, имаше сигурно си имаш поне един вендор, който ги предлагаше и двете в комплект, инструментираш един път, което е най-времемката част от апликацията и след това нещата си работят. А няма да си говорим за вендори тук. Негативите, limited technology coverage, използва се заедно с други тестове, интеграцията не е straightforward at all. Фъзинг, само ще споменеме за фъзинга. Dust tool-овете, IaaS-тите, тия неща, криволяво може да ги интегрирате някой път. Фъзинга не можете. Това е майнал процес, който се пуска един фъзър, знаете, пуска една последователност псевдорандом, рандом, хична рандом към апликацията, всяка да крашне и след това някой се опитва да разследва защо това нещо е крашнало. Това е процес, който не означава, що е менял, не означава, че не го ползваме, просто означава, че го ползваме, когато се налага. И имаме предвид, че това нещо се случва out of band. Не очаквайте, че това нещо може да бъде сложено във вашия Jenkins сервер или където и да било. Не е част от CI/CD процеса. Ръчно ревю се налага. Аз нещо, което опитах да загадна в началото, автоматичните тестове не означава, че няма нужда от ръчни. Не означава, че хората, които се занимават с penetration testing, fuzzing, software, code review-та, security и така нататък, те са безполезни или че те трябва да бъдат заменени. Но се очаква, че тия хора вече, когато намерят нещо, това ще бъде истински проблем и ще бъде проблем, който не би можел да бъде хванат в началото. Защото фъзинга хваща неща, които, каквото я си говорим, не, уж трябваше да бъдат хванати, но не са. Threat modeling. Нарочно съм включил threat modeling тук, защото това е едно от нещата, които реално много хора, които не се занимават класически с application security, не знаят какво е threat modeling. И threat modeling-а е все от интервюта в класическия му вид в Waterfall-а. Тук вече, тъй като казахме, че нещата, че промените са малки, съответно това обикновено са отговори на 3-4 въпросчета. На какво работим, какво може да стане, какво може да отиде, какво може да стане, се счупи, what can do wrong, какво можем да направим и правим ли достатъчно добра работа. Full модел, ако за голями waterfall-ски неща, големи изпълнения, дето отфащат половината свят, може да отнеме и месеци да бъде построен.
и съответно тези анализи са малко или много архитектурни, и отговорите от тях са архитектурни. В DevOps частта ползваме Rapid Threat Modeling и Iterative. Пак казвам нещата, тъй като промените са малки, реално всяка промена може да бъде разгледана. Това View добавя ли нови проблеми? Не добавя. Това конекция към смяната на базата данни от примерно MySQL на MSQL или обратното. Дава ли някакви промени? Да, не. Смяната на encryption алгоритъма. Проблем ли е? Трябва ли да бъде по-детално различен? Какъв точно encryption алгоритъм се ползва? На това нещо дават отговори thread моделинга. На част от нещата. Това са примери. Но реално тия въпроси се и зависимост от колко точно големи са промените, отнемат и различно време. Има тулчета, които правят това нещо за вас и те са повече на ниво инфраструктура, но могат да инкорпорират разни неща. Аз съм виждал съм ги, не съм ги ползвал реално в проекти. Работят има. И ако използвате level много компоненти, ако използвате прино основно AWS, прино, там може да каже, не бе, тук това, тук онова, тук това не сте го направили като хората, строите си самичко моделите. И ако ползвате. Сега няма да си говорим за вендор неща, такива free of charge не съм виждал. Open source такива няма. Или по нас не... Извинявам се. Може да върнеш презентацията? Само че забрах нещо да покажа. Последно слайче. Сега написал съм няколко интересни неща, които може да хванете да прочетете. И с линкчета, една книжка съм добавил, добавил съм линкчета към дема, които не са, не че те към дема, ами към блокпостове, които не са мои, просто намерих, даже по принцип ги бях настроил за дело, но мисля, че нямаме време. Но всеки може самичък да си отвори, да си ги види. NoSweep е направил хубав пример как да направим Security Pipelines Jenkins, използвайки SonarQube за SAST и Dependency Check за Software Composition Analysis. Абсолютно можете самички да си ги отидете, да си ги свалите, има си дори го направено като Docker файлове, си ги за около половин час може да си пуснете самото лапче, ще си го видите и самички, не просто в момента нямаме, времето ограничено, нямаме и хубава стои вкъщи на сървъра, ама няма как да стане точно в момента, се показваме. Да, тази книжка много хубава препоръчвам, т.е. Джим Бърт има и други хубави книжки, следващата също е хубава. Стана ли нещо ясно? Имате ли въпроси? Казвай. SBOM е Software Bill of Materials. 100%. В смисъл идеята на Software Composition анализа реално е да взима SBOM-а. Реално SBOM-а ти идва по някакъв начин. Да различните езици, фреймворци, технология различно. Но реално какво прави Software Composition анализа? Той минава по това SBOM и вижда. И си има връзка с базата данни. Ползваш версия на библиотеката 3.4. В 3.4 има примерно вариант за XSS. И това нещо се декладва на девелопера. Девелопера го фиксва. По-модерните тулчета, commercial тулчетата, отиват и автоматично ти отварят pull request. Това е на практика също той това ползва. Реално автоматичен анализ на този SBOM. Като кажеш SBOM, то било в материал с хубаво, само дето има един момент, в който имаш скрити депенденсите. Тоест, примерно, тази библиотека депендва на тази библиотека, депендва на тази библиотека, депендва на тази библиотека, докато не стигнем дъното на рекурсията. Тези неща също трябва да си имат предвид, когато се ползват такива тулчета. Но SBOM е точно това. В смисъл, Software Composition е точно това прави. Сваля SBOM-а, намира в него проблемите, те си имат връзка с бази данни. Сега всички вендори, с които аз лично съм работил, пък съм участвал в избор на вендори, клеймват, че те имат собствени бази данни. Не знам доколко е вярно. И това е малко, пак казвам, типовете технологии криво-ляво са ясни и криво-ляво са ясно за какво се ползва. Но ако трябва да сравнявате този вендор с онзи вендор, Sony Open Source Solution, кое работи по-добре, и успех ви пожелавам, много е тънко. Супер!